Здравейте! Отдавна не съм качвала видео в YouTube канала си Валентина Псалтирова на латиница. И сега, колкото и да ми се спи, правя такова. Вчера синът ми дойде да направи да сложи нови смесители на една тъчма в туалетната и да смени врътките на тази в туалетната и на тази в кухнята. Много хубави станаха. Цял ден се игра, ходи по магазини, по алати, по практикер, в рилата. И се оплака от обслужването в рилата, ходят да пушат, не знаят какво правят, само се допитват едни други. И най-накрая, като направи, монтира смесителя, а ние го, аз предприех да поема разноските на моя сметка, защото от течовите в кухнята и в банята толкова много вода е изтекла в канализацията, а в световен мащаб питейната вода е ограничена. И след като се зарадвахме малко от малко, защото както Настрадин Ходжа е казал, не се радвай, когато ти е радостно, защото след това ти бъдеш нещастен, защото хубавото и лошото в живота се редуват. Т.е. вървят ръка за ръка. И сутринта в 5 часа аз ставам рано и не лягам после. И съм на терасата, където ми са цветята и чувам някакъв шум, който прилича на шум от ремонт. Веднага минавам да видя как стоят нещата, какво прави моя бившия, с когото волю-неволю съжителствам. Въпреки миризмите, които прави, той живее в хола, огромен хол, предвид, че при развода съда му даде по-голямата квота от жилището, на мен по-малката, а нямах добър свидетел. Свидетел ми беше там, а той алхабер си няма отходени в съдилища и свидетелстване и за да се изтъква колко пари бил получавал точно тогава. Но когато си закупувахме жилището, то беше оборотно. Баща ми имаше срочни влогове, а тези влогове трябваше да не теглиш от тях определено време, за да получиш по-голяма лихва. И като си закупувахме жилището, аз оборотното жилище, аз въобще не поисках от него или от майка ми пари, като смятах, че мъжката страна трябва да си поеме ангажимента по закупуване на жилище. Майка ми Бог да е прости и баща ми също, и не го споменах, но даде 1000 лева май бяха в брой кеш. И той, откак сме женени, никакви пари не ми е давал. Отделно взимаш и моите детски майчинства и живях в пълна немотия.
пълно безпаричие. И му се подчинявах на неговата наредба и се ма увещаваше, че ще живеем по-добре. И родих 3 деца на училище. Без пари съм ги пращала, защото баща им не дава. Пращала съм ги с тетрадки, които са от мое време, където съм махала изписаните страници. Не съм могла да купя нищо ново като дрехи, а се са ходили с дрехи втора ръка, които милозливи роднини са ми давали торби с дрехи от техните деца. И в един момент се разбеждаме, на него са да му дава по-голямата квота, на мен по-малката. Междувременно от неговата ревност аз добих депресия, биполярно афективно разстройство, в което симптомите се са или не ти се живе, или жиш и чакаш да те прибере Господ, а Господ решава, че ти имаш още неща да свършиш на тази земя и само от залежаването да ме болят страните, тазобедрени стави, мускули и много други неща. А той заболя от шизофрения, а шизофрениите са 1001, предполагам, така съм чула, че са много разновидности. И чува гласове. Има пожизнен телк. Хапчета не пи. Смята, че не е болен. Апартаментът е обявил за църква. Излиза навънка. Не е заключва. Умирисва орталъка, както се изразява Михас Кубли. От моя Рот е оттам по майчина линия. В шишета с вода слага рибки, копърка. Една година слагаше, купи си хубави чушки, червени. Той не минава през огън нищо. Икономи на ток. Сложи ги във вода, те се скапаха. И той пи извлик водичката. И понеже обича да се държи отворена вратата, да може духовите да минават свободно, загледах се един път и повече пъти гледам го седнал в дъното там, на хола, там му е общата маса, която на времето си я купувахме. И надига от едното шише помия, надига от другото шише помия. И това, всеки ден си ги промива те поми, изхвърля и тук и умирисва на кухня и туалетна. И ако някой изобрети противогаз, ето такъв битов противогаз, а не военен, просто за да си го сложиш на носа и да дишаш чист въздух, а не неговите уни, аз ще му дам Нобелова награда. Но няма кой да го изобрети. И понеже остават така много малко време, ако ви е харесала моята изповед, сложете лайк, коментирайте, споделяйте в социалните мрежи и се абонирайте за YouTube канала ми. До нови срещи!